Как ще коментираш мача? Обрадва в последните минути, до тогава водихте. Ами, воехме инициативата, играхме хубаво позициониране, имахме доста положение, както и противника в отбор също. Правихме си головите положение също. Ами беше най-силният мач? Ами, да кажа, че един от най-добрите мачове. Играхме добре, сърцето. Може би повече. Какво ви попречи да го стискате накрая? Ами, може би, че се измараме повече. Повечето момчета нямат това подготовка, както колегите. Така. Какви са амбициите на вашия отбор? Ами, амбициите са победа. И пак победа. Добре. Това е. Благодаря.